Аз съм в най-добрата клиника в света. Can't wait to see a nobody. Don't be acting like you don't know nobody. Nobody count on your nobody. I'll be the first one to hit you nobody. Whoa. New ass, new tears, new bed, true this. Who else you know? This bad with 2 kids. Nobody ever gave you shit. Nobody flew to Colombia like you did. Trying a new ass, out with the new drip. Only thing two ass, who first, two hit. Cause far as you concerned, you is. Здравейте, казвам се Антон, от България съм и това е най-добрата клиника. Просто тук всичко е дигитално. Казаха ми, че за 5 дена ще ми направят усмивката, за която мечтая. Първо не вярвах, но после се оказа точно днеска е 5-тия ден и аз съм с уникална усмивка, която Лема Клиник ми я направи, за което съм благодарен на тях, на екипа, на всички. Просто са невероятни. Просто са невероятни хора. И днеска си заминавам даже за България с една прекрасна усмивка от Лема Клиник, което просто не можеш да повярваш, че се случва точно за 5 дена. Don't be acting like you don't know nobody.